Не мога да повярвам, че като начинаеща направих тази толкова реалистична и красива торта. Ако искате да разберете как, останете до края на видеото. Започвам с малко маслен крем, за да залепя блата. Тази торта е със същите съставки като предната, така че изобщо няма да ги коментирам. Днес ще говорим само единствено за декорация и измазване. Аз съм планинско чедо и не съм особен почитател на морето. Но когато видях морските торти в Pinterest, си казах, че аз трябва да направя точно такава. Това беше моето вдъхновение и моят токсик трейд винаги ме предава. Когато видя нещо елементарно в интернет, което всъщност не е елементарно и хората са работили много време за да го направят, аз винаги се самонадъхвам, че ще стане от първия път. Не се получи точно същата, но се получи много красива. Това видео е записано още преди да пусна предните. И за това няма нито ринг, нито ацетатно фолио. Относно напояването на трите блата, не мисля, че е много добра идея за торта с измазване. Не знам. Слагам винаги само на последния. Тортата беше доста сочна, така че може би зависи от блатовете. Измазването с швейцарски маслен крем ми се струва доста по-лесно, колкото с ганаша, може би, защото все още нямам опит. Но с всяка торта ставам все по-добра. Питах моят любим чат GPT къде мога да отида на курсове, не за декорация, а цялостно. Искам да разбера всички тънкости на сладкарството, искам да разбера всяко едно нещо, което не знам. Но за това ми трябва също учене и няма да стане за един месец или за една седмица дори. То си е цяла наука. Започва се с история, теория, след това практика. И за съжаление в момента е малко възможно това да се случи на този етап от живота ми. Но все ще стане в някой. След като измазах тортата и я изравних, я оставих в хладилника, за да стегне и след това започнах да правя фигурките от фонтан. Докато тортата стягаше, прегледах Pinterest, TikTok, YouTube, как да направя тези вълни, за да изглеждат реалистично. Първо сложих маслен крем в горната половина на тортата, слагах хаотично и се опитвах да имитирам вълна. Първоначалната идея беше в горната част да има само и да слагам никакъв пясък, но след това моят съпруг се появи с гениалната идея да натруша бисквитки и да ги сложа като пясък. Сега отстрани може да видите по-добре как с шпатулата имитирам всъщност вълни. Сложих в хладилника малко да стегне, за да не се слива след това бялото и синьото. И след това с една четка, която не е използвана, не се притеснявайте, сложих в горната част масления крем и след това с четката надолу разнасях, за да се получи ефекта на вълна. Не се заблуждавайте, че ми се получи лесно. Доста се заиграх за този ефект. Тук слагам и пясъка, който наистина завърши цялата торта. Ако ви бях полезна, харесайте